Дами и господа, когато някой притежава знания или опит, които ние още не, има два начина да реагираме. Да омаловажим и отречем постигнатото от него, като го признаем за ненужно за самите нас и по този начин отключим вродената си завист, или да признаем преимуществото му, дори да се поинтересуваме, като отключим вродената си любознателност. В най-голямата лаборатория ЦЕРН знанието надхвърля познанията на една наука и се превръща в философия на нашето време. Гост тази вечер в студиото на Соаре е Богдана Христова, учител по физика, физикова гимназия Йоан Екзарх във Враца, която съвсем скоро се върна от обучение в ЦЕРН. Добре дошла в нашото студио. Добър вечер. Добър вечер. Боги, твоето притеснение като физик ни стегна и двамата с това се притеснихме от сериозността на темата, която сме обявили, но всъщност не искаме да плашим зрителите. Няма да говорим за страшни научни факти, може би ще се опитаме на един разбираем и човешки език да поговорим за нещо, което не знам на колко врачани се е случило да посетят ЦЕРН. В интерес на истината, физиката отдавна трябва да спре да бъде най-страшната наука или в училище съответно най-страшният учебен предмет. Любопитен факт е, че има така едно сериозно присъствие на врачани. Между другото, докато бяхме на това обучение в ЦЕРН, успях да видя както наши ученици, бивши, които защитават докторантури на територията на ЦЕРН, и също мои колеги и студенти, с които за първ път съм се срещнала в коридорите и залите на Софийския университет, физическия факултет. Така че Враца отдавна присъства в ЦЕРН. Да. Страхотно. За теб сбъдната мечта ли беше това обучение в ЦЕРН? Още повече, като си има предвид, че в една сродна среда на учителски колектив от други физици от цялата страна. Аз не вярвам в случайността, по-скоро в целенасоченото сбъдване на мечтите. Да, наистина ЦЕРН отдавна е моя мечта. Винаги съм искала, още от ученическата скамейка съм искала да посетя ЦЕРН. Отдавна знам какво представлява ЦЕРН. Това е, може би, меката на световната физика. Любопитното е, че можеш да се срещаш най-непринудено в тази организация с светила в съвременната физика, да видиш тези хора от плът и кръв, да проведеш един нормален професионален разговор или дори човешки за най-различни неща и да се потопиш в една уникална атмосфера, където, вярвайте ми, за всичките ми излизания от най-различни държави и посещането на най-различни институции, за пръв път съм се почувствала, може би, у дома в ЦЕРН. Може пък наистина някой ден да се окаже за теб такова място, но преди интригуващите подробности, всъщност как ти се оказа във Враца, защото не си родом в този град, и как точно с твоята специалност, при положение, че тя наистина в момента е една специалност, която трудно си намира реализацията. Как ти намери реализация точно тук във Враца? Отново за всичко е виновна физиката. Аз отдавна казвам, че ако нещата нямат философски отговор, то те винаги имат физичен. Отново физиката ме доведе в този невероятен град. Никога допреди да заживея тук не бях идвала във Враца. Враца е очарователен град и е изключително впечатляващ. Може би за пръв път имах възможността да го посетя в най-красивия му период, а именно през май, в близост до празниците за 2 юни. Но моят мъж също е физик и всъщност моето семейство ме накара да живея във Враца и да творя във Враца. Мисля, че успявам да правя много интересни неща за моите ученици и да им показвам, че физиката не е страшна, а интересна и забавна наука. Междувременно ще можем да погледнем на екрана едно от филмчетата, защото информация, клипчета и всичко, което е свързано като възможност то да получи по-широк достъп до повече хора, го има на официалния сайт на ЦЕРН. Така че в момента ще можем да видим малко кадри, а малко по-късно ще видим и твоите лични снимки.
Как откри възможността за обучение в ЦЕРН и как успя да се включиш в групата на българските учители? Значи, за втори път се организира такава национална програма. Обръщам внимание на понятието национална програма. От миналата година знам, имаше тогава също колега от Враца, от друго училище, който взе участие. Знам от миналата година, но отглеждах малката си дъщеря и нямах възможност тогава да се включа. Си бях поставила за цел да направя всичко възможно тази година да участвам. И на практика моята дългогодишна работа, вече почти 11 години в езикова гимназия, спомогна аз да стана участник в тази национална програма, защото Министерството на образованието всъщност администрира тази национална програма и осигурява средствата за пътуването до ЦЕРН, а самият ЦЕРН осигурява средствата за обучението. Всъщност успехите на моите ученици дадоха възможност аз да стана част от тази програма, защото много важно условие беше да имаме ученици, които са се явявали и са се представили достойно на националните външни оценявани, държавните зрелостни изпити фактически. И именно постиженията на моите ученици всъщност помогнаха да участвам в тази програма, а това е най-висшото благо за всеки един преподавател, според мен. И признание. И признание, разбира се, да. И възможности, защото знам, че ти доста дълго попълваше документация, имаше някои сложни изисквания, но ти успя да се впишеш в тях, макар че малко скромно сега разказваш за всичко това. Сроковете бяха наистина доста кратки, но доколкото разбрах от самите организатори след това, се оказа, че в последният момент е получила одобрение тази програма, защото, както много добре знаете, в нашето общество към днешна дата образованието и особено физиката са по-скоро страничен приоритет, отколкото основна цел и не е много популярно всъщност да подготвяш обучение точно за физици, особено за учители по физика. Така че е било трудно и на самите организатори. Сроковете бяха много кратки, защото бяха покрай държавните зрелостни изпити. Там имаше много малко дни, които да могат да се използват. Но радвам се, че успях благодарение на съдействието на нашата администрация. Защо точно учители са били поканени? Ами в ЦЕРН отдавна са разбрали нещо много важно, че учителят е посланник на знанието. Идеята, която те пропагандират, е, че именно учителите са тези хора, които ще заведат новите млади учени и ще открият дверите на науката за тях. И поради тази причина всъщност ЦЕРН инвестира точно в обучението на преподаватели, защото, както казаха те, дори най-гениалните умове на нашето време и въобще в развитието на науката, всъщност винаги са имали един човек, който ги е повел за ръка и това е техния учител. Ето, още малко кадри от едно друго филмче, също много добре направено. Можем да надникнем навътре в посока, което предизвиква човешкото въображение. Да, виждаме кадри от самият LHC, т.е. големият адронен колайдер. Тази абревиатура е от английските думи за голям адронен колайдер. В момента правят разходка в самия тунел. Ние нямахме възможност да посетим самия тунел на ускорителя, а имахме уникалния шанс да слезем в шахтата, където се намира един от четирите големи експеримента на големият адронен колайдер, тъй като в ЦЕРН има система от много ускорители, като каскадно се ускоряват протонните снопове, за да достигнат тези огромни енергии в големия адронен колайдер, където се осъществяват фактически сблъсъците между тези частици. Единият от тези експерименти... Добре, нека да започнем всичко от начало. Да. Какво представлява ЦЕРН? Не, че няма информация и всеки, който се интересува, разбира се, да, това е много хубав въпрос, но защото... нека да тръгнем от там, от историята на създаването, което е вече повече от 50 годишна. Кои са страните, които в момента участват в този международен проект? Кои са сградите на ЦЕРН? Въобще малко обща информация. Така, благодаря. Този въпрос е много хубав за това, защото
голяма част от хората просто са чували тези 4 букви. Може би са чували някаква интересна или така интригуваща новина и по централните медии, въобще по мас-медиите. Но се оказва, че малко хора са се поинтересували какво точно представлява ЦЕРН. Абревиатурата ЦЕРН идва от френското наименование на Центъра за ядрени изследвания, най-точно казано на български език. ЦЕРН в момента представлява една общност от 20 държави, които са членки. Една държава, която кандидатства за членство, и това е Румъния. Има асоциирана държава, това е Израел. Има 4 държави, които са наблюдатели. Една от тези държави всъщност са Съединените американски щати, които активно използват данните, които се получават в ЦЕРН. И има още много държави, които се ползват фактически от разработките на ЦЕРН, от данните, които се получават в ЦЕРН. ЦЕРН е създаден през 1954 година от светила в науката физика. Най-интересното е, че всички или почти всички от тези хора, които са създадели този център за мирни ядрени изследвания, всъщност по една или друга причина са били участници в създаването на атомното оръжие, което всъщност на практика е ядрено оръжие. И тези хора са разбрали мощта, с която са разполагали, и за тях е било изключително важно да претворят тази огромна мощ в нещо, което да бъде полезно за човечеството, и са вложили остатъка от живота и усилията си фактически в създаването на тази организация. 1954 година в околностите на Женева започва всичко с построяването на първия позитрон-синхронтронен ускорител, който се използва първоначално за изследванията. След първите ускорители в ЦЕРН се построяват ускорители в източният блок. В Русия това е институтът в Дубна, който дълго време е държал първенството в тази технология, за да се стигне до стартирането на първите изследвания в големия адронен колайдер. Т.е. 2007 година са първите сблъсъци, които започнаха да тестват ускорителя. И до ден днешен ЦЕРН държи първенството и най-вероятно ще продължава да държи първенството в тази област, защото в ЦЕРН има нещо уникално, което не може да бъде постигнато фактически в нито една държава, която решава да разработва тази технология, и това е именно уникалната среда, в която могат да пребивават хора от различни нации и да творят заедно наистина наука. Има много любопитен факт, че на територията на ЦЕРН след едно от поредните обучения израелски и палестински студенти успяват да направят едно от най-интересните и мирно протекли партита в историята на тези програми обучителни. И това е наистина огромно постижение за ЦЕРН, защото се оказва, че всички там говорят на един език и този език наистина е наука. Това наистина звучи страхотно. Наука за мирни цели, наука, която обединява хората от всички езици. Това не е някакво клише, това там наистина се случва. Уверявам ви, тъй като много, предполагам, хора ще попитат, да, какво толкова имам да пребиваваш на територията на ЦЕРН. Това е нещо, което всеки един от нас има достъп в интернет и би било много лесно с едно кликване на мишката да се озовеш в ЦЕРН. Да, можеш да гледаш филмчета, можеш да гледаш рап, може всичко. Има уникални образователни материали на тяхната страница, но има нещо, което никой никога не може да усети и да разбере всъщност до момента, в който не посети ЦЕРН, и това е тази уникална атмосфера. Има едно много интересно място в ЦЕРН, което добре, се оказва, не са ли малко чалнати хората там? Някак ние си представяме така, като коне с капаци, учените, които се разработват за разни се. В огромни купища от документи, предполагам и книги.
Ами аз точно заради това исках да кажа, да, след малко ще видим видим и много кабели и ще отворим дума и за тези върхови технологии, между другото, без които нито един съвременен тинейджър не може да си представи ежедневието, се оказва. Но аз започнах да говоря за това уникално място и не знам дали ще можете да се досетите кое може да бъде то. Това уникално място в ЦЕРН се оказва, че е така известният за всички в ЦЕРН ресторант, през който преминават почти всички пътища в ЦЕРН. Защо е така? Защото хората значи швейцарците и въобще тяхната култура, това, което аз усетих, са изключително прагматични хора. И мястото, на което е разположен този ресторант, както и градината пред този ресторант, има уникалната гледка срещу Мон Блан и цялата широта на околностите на Женева и е изключително плодотворно място за размисли и дори ако искате за вдъхновение, там може да виждате най-известните физици, наистина най-известните, тези, за които гледаме филми и по National Geographic и по всички образователни канали. Ти успя ли да видиш някой? Да, успях да видя такъв човек. Просто уникално събитие за мен. Виждаме, и най-вече можеш да поговориш с всеки един от тях. Да? Тук си точно на границата между Швейцария и Франция, нали Най-любопитното така? е, че самият ЦЕРН е разположен между две държави и дори сградите са така построени, че в момента вие можете да наблюдавате един от бившите погранични камъни между Швейцария и Франция. И в момента сме опитали да направим една закачка. Единият ни крак е в Швейцария, а другият е в Франция. Много красиви снимки. Аз така ще пусна някой от тях по-бързо да прегледаме с нашите зрители. Ами тук започват снимки, които всъщност имахме, пак казвам, уникалната възможност да влезем в един от експериментите, който се нарича CMS. Този експеримент е много важен за нашата държава, която между другото е член на ЦЕРН от 11 юни 1999 година. Този експеримент е важен за нас, защото по-голямата част от българските учени работят на този експеримент. Също така голяма част от камерите, които се използват в този детектор, са изработени в България, проектирани са от български учени и всъщност можем да кажем, че това е нашето уникално българско място в ЦЕРН. CMS означава компактен мионен соленоид. Това са едни частици, които между другото непрекъснато преминават през нас, дори и в този момент, в който ние с вас в момента си говорим. Тоест това са лъчите, които идват от космоса и които ни правят част от Вселената около нас. Или българското участие, защото аз доста се поравих в интернет, за да се осведомя за някои неща. Честно казано се запалих по това. Българското участие в създаването на адронния калориметър и ионните камери, което е част от работата по този проект CMS. Това точно някак бихме ли могли на по-достъпен език да обясним като работа, така аз исках да ви покажа някои от нашите брошурите, всъщност, които не знам доколко добре ще се вижда на камерата. Так, по този начин изглежда всъщност т.е. големият адронен колайдер, който се намира под земята и като на 4 места сноповете от протони осъществяват сблъсък. Когато се въртят в този огромен пръстен от 27 км дължина, протонните снопове се движат паралелно фактически един на друг в вакуумирани тръби. Имаме ли по това нещо в кадрите от кабинета, което сме заснели отпреди? Ако имаме, мога да го покажа и там. Мисля, че го има, да, като снимка. Просто можем, докато говорим, да го потърсим. Да, може би ще бъде по-ясно и така, ако ги виждаме на плазмата нещата. Макар, че тук си донесла още други брошурки. Всичко това от ЦЕРН ли си донеси? Да, това са изключително професионално изработени рекламни материали, защото хората са разбрали, че науката трябва да бъде достъпна, трябва да бъде атрактивна. И са успели да го постигнат, освен че са го разбрали, са успели да го постигнат, защото имаме изключително много млади хора,
млади български учени, които работят на територията на ЦЕРН, млади хора, които конструират и пресмятат огромни съоръжения, като тези детектори. Бях много впечатлена от така силно застъпеното присъствие на дами в ЦЕРН, които се занимават с много отговорни позиции, с много отговорни пресмятания и съоръжения. Това е нещо интересно, което видяхме преди малко. Да, това беше снимка на дълбоката Вселена, ранните стадии на Вселената, защото в крайна сметка една от основните цели на ЦЕРН е непрекъснато да развива науката и да премества познатите ни граници с една стъпка винаги напред. Какво се опитва да направят на тези 4 експеримента, за които преди малко говорихме? За сега на този етап имаме пълно потвърждаване на всеизвестната теория за големия взрив, при който всичко се е родило от една малка точка, в която е било концентриран целият свят, такъв какъвто го познаваме. Експериментите, които са направени в тези 4 експеримента, те са CMS, Atlas, ALICE и LHCb, доказват именно тази теория, доказват съществуването на така наречената тъмна материя и тъмна енергия. Любопитен факт е, че тя е по-голямата част от заобикалящата ни Вселена. Точно сме на големия взрив. Да. Това, което обясняваш. Така. Друго нещо, което е много интересно, че материята и антиматерията са се зародили едновременно в Вселената, но мънички несъответствия, ако можем така да се изразим, са довели до това материята, такава каквато я познаваме, т.е. нашия свят, този, който можем да пипнем, да докоснем, аз се опитвам максимално ясно да бъда за нашите зрители, се оказва, че започва да преобладава и всъщност заради тези малки колебания Вселената я познаваме такава каквато е, създадена преди 14,7 милиарда години. А не 13,7. 14 Както аз милиарда. Намерих такава информация. Значи винаги плюс-минус, в средите на науката винаги има противоречия, защото има много стара максима, че истината винаги се ражда в спора. Нито едно научно твърдение не е прието никога от първия път. И както много добре знаете, възникна доста интересен спор за това можем ли да се движим със скорости по-големи от тази на светлината. Впоследствие се оказа, че отново мъничка грешка е довела до такива заключения. Да, ЦЕРН бяха обявили откриването на такава частица по-бързо от скоростта на светлината, но веднага бяха свалили информацията от сайта защото си. се оказа, че наново направиха всички изследвани експерименти и това просто не се потвърди, но това е хубавото. Нещо друго, което научих в ЦЕРН, което да ви кажа е много важно да се запомни за всеки един от нас, защото сякаш с годините почваме да забравяме тази максима. Най-хубавото в живота се открива точно когато допускаме грешки. И децата успяват да преоткриват света и те за това са важни както за науката, така и за нас като преподаватели, защото те продължават да искат да се учат, защото допускат непрекъснато грешки и грешат. В това е истината. Може би пък на физиците е лесно да обяснят на дете тогава, когато задава въпроси, свързани с Вселената. Макар че това са най-трудните въпроси, точно детските. Винаги е било за мен предизвикателство да чувам детските въпроси, защото това е много важно дали нашата лекция или нашето занимание е било успешно за тях и дали е докоснало тяхната душа. Интересното е, че ние се раждаме с желанието да искаме да учим и винаги поглеждаме с трепет звездите над нас, нещо, което отново се опитват любопитство, страх, смесени чувства, какво е? Да, това винаги е предизвикателство. Но пък в момента в нашия свят предизвикателствата продължават и ние знаем. Днес всъщност не знаем, докато тече предаването, какво се случва, но с този опит за космически скок, който изключително голямо предизвикателство. Човечеството коментира това. Да, изключително голямо предизвикателство. Искрено се надявам да бъде успешен. Аз също имам афинитет към тези занимания и мисля, че човек
винаги трябва да продължава да търси, защото това е смисъла на живота, и да разпространява знанието, защото то е ценно само тогава, когато го споделим с хората около нас. Да обясним какво означава Хигс бозонът. Знаем, че той е изиграл роля в формирането на Вселената преди 14 милиона години. Той би обяснил съществуването на масата, гравитацията, на биологичния живот. Как ЦЕРН популяризира своите проучвания за нещо, от което повечето хора нямат понятие? Да, най-често задавания въпрос, на който ставам свидетел от момента, в който ЦЕРН излезе с официалното изявление, че е открил Хигс бозона, ами това на нас за какво ни е всъщност необходимо. Има много неща, които науката е откривала и до които е достигала, без въобще голямата част от хората да са разбирали необходимостта от това. Същото е било и с откриването на много други елементарни частици, каквато е всеобщо познатата на всички ни днес електрон, без която не можем да си представим битието, защото тя е свързана с нещо много важно за нас, а именно електричеството. И по същият начин учените продължават да търсят, защото знанието, което се натрупва, то винаги ще бъде полезно за човечеството. Какво доказва? Значи донесъл съм ви едно много интересно списание, което се нарича ЦЕРН Куриер. Тук се издават всички много важни статии за достиженията на науката, която се прави в ЦЕРН. И разбира се, можем да видим снимка на самият мистер Хигс. Ето този господин с бялата коса. На когото е кръстен този На когото е кръстена тази частица. Интересното е, че има много статии по въпроса, т.е. теоретични статии, или хора, които са седнали и са пресмятали най-различни неща и прогнозират съществуването на тази частица, но защо точно мистер Хигс е избран тази частица да носи неговото име? Ами защото той прави едно предположение, че тази частица най-вероятно е една от многото частици, което всъщност е официалното изявление на ЦЕРН. Любопитното е, че теорията в науката и експеримента, всъщност опитите, които правят учените, винаги си кореспондират и са в някаква непрекъснато предизвикателство, защото това, което доказва експеримента, най-вероятно провокира теорията отново да продължи да се развива, а теорията кара експеримента да открива и да търси все нови и нови неща. Какво се оказва? Всъщност има по принцип 12 фундаментални частици. Така. Това са 6 кварки И 6 лептона. Така. А бозона е нещо различно, което трябва да обясни съществуването на масата. След теория, след като тази малка за нас и необяснима точка на сингуларност се взривява, учените обичат да се шегуват с появата на така наречената супа от частици. Точно тази думичка използват. Света на елементарните частици изобилства от изключително интересни думички, както са имената и на самите кварки, след малко можем да ги споменем. В тази супа от частици, която учените наричат кварк-глюонна плазма, се оказва, че мястото, където се появява нашата Вселена. Ако можем да използваме някаква аналогия, това е нещо като първичния океан на Земята, от който се е зародил живот. Мястото, където са се появили първите клетки, първите белтъци, които са можели да формират клетки, по същият начин се е формирала и материята, т.е. този свят, който ние обичаме да казваме, че можем да пипнем и да видим. Интересното е какво се случва допреди появата на този свят. Съвременната наука физика се оказва, че успява да се докосва точно до тези тайни, които и за мен, поне по моите представи, са